И здравейте хора, аз съм Мендър Бос и днес ще легнем да спим в новия ми дом. О, майко, утре пак на дъска, Оливер. Па на дъска, ле. Пу! Пу, той грозно дъска. 64 лева съм. Какво имам този час? Значи 2 часа имам. Строение, трябва да построя са къща. О, майко, за го е бълга за този смотан учител. Ох, този смотан учител. Трябва да направя някаква лева с къща. Бе спи, трябва да сложа вътре работи. Пулна майка, че... Пулна майка, че путката. Не можеш? Защо не? Вече имам най-добър приятел. Имам? Кой е най-добрият ти приятел? Най-добрият приятел на Пица Сти. Ей! Пица Сти! Сега, ако ме извините, ще направя следобедната си сиета. О, хора, стият малко, идвам, що стъп даскал. И този грозен даскал. Даскале, защо ми го причиняваш? Аз колко учех заради тебе, ти една задача хубава не ми залагаш. Което изстроение, бе. Дай ми час по правения полшенки, бе. Строение, бъде. Их, този грозен даскал. Какво съм му направил? Е, този грозен даскал, бе. Половин час тук съм мучила направена къща хубава, а пак той само къщи ми дава да строя когато така. Винаги пише в гачетратка пред... Не, вчера като ходя на даскал, той на всеки ден ми дава по една книга да може да знаем. Да знаем какво ще стоим другия път и винаги по билдинг. Чадобот е червен! Схрана ли? Три седмици по-късно. Винаги по билдинг ми дава къщата. Ай, дай ми да посрах теле! Или котенци! О, не! Чичо, тя къща ти пица стих на луната! Никога няма да бъда най-добрият... Фу, тот грозен даскал, какво съм му направила? Фу, този грозен даскал, какво съм му направил, сега съм на покрива. И сега трябва даже и да го такувам. Да ми... Сега тук трябва... Ей, гад! Ху, този дъско... Не е ли 37? Грешка! Мисля, че правилните градуси на смъкване на очилата са всичките. Ти си прав! Наистина! Чего? Следваш въпрос. Кое е любимото средство за придвижване на... Чего е ба този дъско, ба? Чичо дядко да те носи на конче. Поне това беше преди време. Не, опасявам се, че е грешно. Лунен човек, всички знаят, че готовите момчета карат жестоки скоростомобили. Добре, последен въпрос. И този е най-същественият, който прави всички останали въпроси безполезни. Кой е най-готиният в света?
твърде. Няма по-готин в цялата вселена, оси пътяката, който носи най-жестоките очила. Говоря не за някой друг, а за лунния човек. Определено знам отговора на най-готиното момче в цялата вселена. Е, парчето пица, ето тук. Най-добрият ни приятел, пица спи. Това е... Е, го е батос да ста. Приятелю мой. Е, готов ли си да се прибереш от дома, приятелче? Я ви да сте наш... Е, ми го е! Я ви да сте наш чеч сейчас. Какво е? Май пак трябва да се мутая със старото си приятелче, лунния човек. Хевин Апошанс! Да, ще правя! Ще правя апошанки. Какво е това изгарящо усещане? Човек, ако ме гледаш, благодаря ти, сега ще ти направя най-хубавите апошанки. Чай съм да намеря така. Где беше? Може да е зловещо. Е, го тук. Добре. Има ли някого? Хайде! Така, ето. Готово, сега само... Направя го набързо, ама и сега ще сложа малко редстони да съм готов вече. След малко идвам. О, 8 минути! О, не! Пропустах! Пощино редстон. Не знаете ли, че телевизията ви размеква мозъка? Пусят малко и дам пара. Четири призрака. Четири? Така. Трябва да си провериш задачата, Злате. Така, оставам се и тука. Почти съм сигурен, че е четири. Тук се оставам по-шанки. Сега си пиша къщата и това ще бъде за този клип. Защото даскал много моя доса. Става стъпал с дъбълник на къща. На Ender PostBG. Така си казвам в Minecraft, като виж Ender PostBG. Така това ще бъде от мене, хора. Това тъпо даскал, значи мам шеба. Надявам се, харесало и чао.